Здравейте и добре дошли в нашата кухня. В днешното видео ще ви покажа два вида овесени бисквитки, които са здравословни и са без брашно и без захар. Приготвят се изключително лесно, както сами ще се убедите. Изпичат се бързо, а също така са и много вкусни. Продуктите и за двете рецепти са изписани под видеото. Захващаме се с първия вид бисквитки. За тази рецепта ни е нужен блендер или кухненски робот, в който заедно да смелим орехите с една чайна чаша от овесените ядки. Смиваме ги заедно до получаване на финно брашно. Ето така изглеждат, когато са смалени, и ги преместваме в голяма купа, където ще забъркаме сместа за бисквитките. Към тях прибавяме още половин чаша овесени ядки, но този път без да ги смиваме. Така бисквитките имат страхотна текстура, а и изглеждат много добре. Добавям чайна лъжичка сода, половин чайна лъжичка канела и една ванилия. Добавяме изсушените череши. Ако не разполагате с такива, можете лесно да ги замените с стафиди. Последният продукт, който добавяме в купата, е мед. Той ни е нужен не само за да станат бисквитките вкусни и сладки, но и за да можем да оформим от тази смес тесто. Необходими са между 100 и 120 грама мед. Сипвам меда директно в купата, от която предварително съм поставила мерителна везна. След това започвам да разбърквам на ръка с шпатула, по-удобно е дори с лъжица, докато цялата смес се събере на топка. Получава се изключително лесно, просто трябва да се разбърка доста добре, за да могат всички съставки да се смесят и меда да се разнесе навсякъде. След като сме разбъркали добре сместа, продължаваме оформянето на тестото с ръце. Естествено, като казвам тесто, нямам предвид тесто, което ще се меси. Целта е просто да се образува топка от всички тези продукти, които забъркахме, за да можем да оформим бисквитките. За приготвянето на тези бисквитки наистина са необходими не повече от 20 минутки от забъркването на сместа до тяхното изпичане. Нещо, което правя напоследък е, ако останат бисквитки края на вечерта, след като съм ги изпекла, ги замразявам и по този начин са ми под ръка, когато излизаме набързо. Извадени от фризера на тайна температура се размразяват буквално за не повече от 10 минутки и имат същия страхотен вкус. Ето го и готовото тесто, от което ще оформя страхотните овесени бисквитки. За всяка бисквитка използвам приблизително една супена лъжица препълнена от сместа. Овалвам между дланите си до топче, след което оформям, за да стане плоска бисквита. По тази рецепта се получават приблизително 20 бисквитки. Подреждам ги в тава, покрита с хартия за печене, като оставям разстояние между тях, тъй като те увеличават обема си по време на печене. А печенето е в предварително загрята фурна на 180 градуса Целзий между 10-12 минутки. И както обичам да казвам, винаги ги наблюдавайте, защото се изпичат изключително бързо, а освен това всяка фурна пече различно и при вас времето може да варира леко от това, което е необходимо в моята фурна.
Обикновено ги изпичам на два пъти, тъй като не се събрат в една тава. Първата част са вече оформени и влизат във фурната, а аз през това време ще приготвя и останалите. Непосредствено след като ги извадите от фурната, те са съвсем мекички, но вече имат прекрасен златист цвят. Чакайте ги да се охладят около 10 на минутки, след което можете да ги прехвърлите в чинията, в която ще ги сервирате. Охаят страхотно и са и още по-вкусни. Вторият вид бисквитки са още по-лесни за приготвяне, тъй като за тях не ви трябва никакъв специален уред. Всички продукти ще си забъркаме изцяло на ръка в голяма купа. Започваме с двата банана, които ще намачкаме. Добре е бананите да са озрели, за да бъдат по-сладки, тъй като те са основният подсладител в тази рецепта. Намачквам ги добре с помощта на вилица. Мачкаме, докато получим консистенция на пюре. Към него добавяме овесените ядки. За тази рецепта са необходими приблизително 2 чайни чаши овесени ядки. Ако използвате по-малки банани, започнете с чаша и половина от овесените ядки и евентуално после добавете още половин чаша, ако е необходимо. Изсипваме шоколадовите капки или просто нарязан на ситно шоколад, а след това и фъстъченото масло. Последно добавям една или две супени лъжици мед, според това колко сладки ги предпочитам. Ако шоколада, който използвате, е млечен, можете да пропуснете меда изцяло, но аз този път използвах черен шоколад, така че добавям малко мед за сладост. Всички тези продукти разбъркваме до получаване на хомогенна смес. Крайният резултат е една много гъста смес, от която, гребвайки с лъжица, ще оформим нашите бисквитки. Тези бисквитки, също както и първата рецепта, която ви показах, могат да бъдат замразени, ако ви останат излишни. Много са подходящи за ежедневието, когато искате да хапнете нещо набързо. Ето това е желаната консистенция на сместа. За да ги оформя, използвам две лъжици. С едната си гребвам от сместа, а с другата помагам да ги освободя върху хартията за печене, с която съм покрила тавата. Подреждаме на разстояние една от друга, за да не се слеят по време на печене. Въпреки че не са перфектно оформени както първите бисквитки, изглеждат много чаровно заради текстурата, която обвесените ядки придават. Получават се приблизително 20 бисквитки. Печенето е в предварително загрята фурна на 180 градуса Целзий за 10-12 минутки до получаване на златист цвят. Първата тава са вече готови и отиват във фурната. Ето как изглеждат след като са изпечени. Страхотни са на вкус, с прекрасна текстура, съвсем различни от първия вид бисквитки, който показах. Ароматни са заради фъстъченото масло и много сладички, въпреки че са без захар. И двете рецепти са много подходящи за лятото, когато не искаме фурната да пече прекалено дълго, за да не става топло. Леки са и, както казах, много добър снак за всеки един повод. Дано тези две рецепти ви харесат и ги опитате. Благодарим ви, че бяхте с нас, както и за отделеното време. Ще ви очакваме отново в нашата кухня, а за сега всичко добро. Чао!